това, което се разбира в последствие, някъде след 24 часа след събитието, че в крайна сметка той е приял ислям преди повече от 10 години и е било се на всички известно. Той е бил в служби, които са имали доста до много тайна информация, изключителна информация, свързана с държавната защита и сигурност. Че всъщност радикализирането се е виждало от останалите, но в крайна сметка явно нищо не е било направено до момента, в който, разбира се, се случи това, което се случи. И това предизвика все пак доста голяма криза в момента във Франция и криза свързана с начина, по който се води тази борба срещу тероризма от страна на министър на вътрешните работи. Както знаете, той вчера беше в парламента, в долната и горната камера, да бъде разпитван от съответно сенаторите и от депутатите, които считат, че това е много тежко нещо, което се случи в момента. Не, това не е просто терористичен атентат, един много, как да се каже, много тежък атентат, като си има предвид, разбира се, къде се намира това, се намирало това лице. Започва се също така да се издирват други, които са прели исляма и които имат, дават белези на радикализиране и които са в тези служби, за да могат съответно да бъдат отстранени. Защото е имало сигнали още по време на атентатите срещу Шарли Ебдо. Да. Той е казал, нали, хубава работа. И всъщност се разбира, че проблемът е, че вътре в полицейските служби се приема за недобър тон, за така, за нещо недопустимо да дадеш сигнал срещу твои колеги. Още повече той е бил християнин, приел исляма. И се оказва, че няма автоматизъм на сигналите. Защо Макрон на траурната церемония вчера призова обществото да се мобилизира срещу ислямистката хидра? Това при такава значима мюсюлманска общност във Франция е много сериозен проблем. Ами това е много сериозен проблем. Както знаете, тази общност е около 10 милиона все пак във Франция, която представлява почти една десета от, че и повече от населението. Като имате предвид, че това са поколенията на тези, които са пристигнали преди години или нови пристигащи. И което е най-обезпокояващото е приемането на ислям от бивши, бих казал, християни или бивши неверующи. Така че той призова за това мобилизиране. Всеки път се призовава, между другото, след всеки атентат или някое събитие се призовава за мобилизиране. Но както виждаме, тези неща продължават. Не знам какво точно означава мобилизиране в случая, защото създаде се специална част в прокуратурата, специални звена в полицията и така нататък, но нещата продължават, тъй като тази хидра общо взето в повечето от случаите като че ли е незабележима. Тези, които са явно изявлени, са следени по някакъв начин, дори не винаги, защото, както знаем, има едни специални фишове S във Франция за тези, които са радикализирани и се оказва, че и те да са достатъчно следени. Така че имам чувството, че има малко, не малко, доста голямо объркване в правителството и президентството. И имам чувството понякога, че не знаят какво да правят в крайна сметка. А тази битка дали може да бъде печелена? Не знам дали ще послужат за кой знае какво в крайна сметка.